Знаеш ли какво е дерогация? Буквално в превод не. Не съм гледал новини, честно казвам, нямам много време. Не ги следиш? Това не е ли нещо важно? Не, ще гласувам, но не ги следа в момента какво се случва. Дерогация. Или деротация. Дерогация. Дерогиран. Днес ГЕРБ се отказаха от незабавното прекратяване на дерогацията. Всичко, което е в интерес на държавата и на неговия народ, не е проблем. Толкова държави го правят, защо не е... Нали знаете, че България е единствената страна, членка в Европейския съюз, която получи възможност да внася петрол от Русия по море до края на 2024 година. В останалите държави членки забраната е в сила от края на 2022. Всичко, което е в интерес на държавата, ето Унгария, ето всички останали страни. Защо нашия стандарт е постоянно най-нисък? Защото някой не се грижи за това. Зависима държава ли сме ние? Особено от Русия? Няма начин да не си зависим от света около себе си, но трябва да се внедриш по такъв начин, че да си добре сред околните. Да съжителствуваш и да съвместяваш интересите си с интересите на околните. Според вас не трябва да сме зависими от Русия, нали така? Това е пазарна икономика. Те дават едно, ние даваме друго. Цял живот е било така. Не трябва от никой, нито от Европа, нито от Русия. Как може? Защото си имаме достатъчно и природни богатства и всичко останало, за да зависим от който и да е било. Как може да стане това нещо? Има много варианти. А дали в парламента знаят какво е дерогация? Съмнявам се. Много. ГЕРБ СДС се отказаха от незабавното прекратяване на дерогацията. О, да, това не е хубаво. Защо? Защото ще се вдигнат цените. Все от някой сме зависими. Нали знаете, че България е единствената страна в Европейския съюз, която получи възможност да внася петрол от Русия по море до края на 2024 година. В останалите държави и членки забраната е в сила от края на 2022, като част от санкциите към Русия заради непризиканата и военна агресия срещу Украина. Ние трябва да сме или към едните, или към другите. Винаги трябва да сме зависими от някой, защото сме малка страна. Така ли сме свикнали да сме си се зависими? Не, обаче все пак те са нашите братя, руснаци. Знаете ли какво е, какво е дерогация? Знаете ли какво е дерогация? Повтори? Дерогация, дали знаете? Ами аз знам, че другата седмица следват изборите, обаче не съм от София и най-вероятно няма да гласувам. Да, а за дерогацията? Ясно ли се става тема? Днеска говориха... Ами аз за първи път я чувам тая дума. Дали в първо момента знаят какво означава? Ми, що не отидете до там да ги питате? Ще ги питаме, сега нямат заседания, но ще ги питаме. Ми, това е най-доброто, което може да направите, защото обикновените хора, даже видях, че бабички спират и те пак най-малко ще знаят. В смисъл, хващайте хора, които може да знаят. Там са станете, те имат двама полицаи там, вардят. В смисъл, те може да ви отговорят, защото аз пък съм... В смисъл друг тип категория. Както има една такава поговорка, съединението прави силата, силата ражда независимостта. Да. Така че независимостта е ключовия фактор, но хората е хубаво да са обединени. Всеки сам, нали, за него си, всеки самичък си живее аз. Зависими ли сме от Русия? Не гледам новини от може би една година. В смисъл аз не гледам... Това не смятате ли, че е проблем всъщност за българското общество, за това, че не се информира, че не знае какво се случва в държавата? Ами сигурно е проблем, но аз, въпреки че имам така някаква яснота по някои теми, със сигурност не мисля нито да ставам президент, нито да ставам нещо за някоя партия. Моята така конфигурация, гледна точка и терминология се съчетава в съвсем друга концепция, която няма нищо общо с тази действителност, която е тук. Даже 10 години нещо ми штрака да се махна тук от София, си стоя тук. Но хубавото е наистина, че човек, ако наистина успее, той трябва първо народна земя, защото е много по-трудно в чужбина. Знаете ли какво е дерогация? Свързано с парите и нефтопродукти. Да. Ами процент се взимат хората. Трябва ли да го има? Това днес ГЕРБ се отказах от него. Което печели, той пак ще печели. Да не се вкарва нефти от Русия. Знаете ли какво означава дерогация? Не ме занимавайте с тези неща. Знам, но не е необходимо да го коментирам.
Ами нещо говорят сега за Лукойл, за тези, за газовите истории. Наясно ли е българския народ какво става по тези теми? Ами и те си знаят какво правят. И те си знаят, ама дали българите знаят? А българите не. Защо така според вас? Ами не са информирани достатъчно. Защото много малко хора знаят също какво означава самата дума. Ами да, именно. Еми, значи дерогация, аз така си го обяснявам. Нали, искаха да го спрат, да. Сега наново искат да го възобновят и нещо от това. Ама се го прекратиха. Ами дано вземат най-умното решение. Ами не знам, не съм запозната, не знам как стоят нещата. Не знам цялата картинка. По такива сложни теми, не забравяте ли, че българското общество реално не знае горе-долу какво се случва? Това не е ли проблем? Да. Е, не е ли проблем? Голям проблем е. Как може да се промени това нещо? Пак труден въпрос. Много сложно. Обществото ни е много поляризирано. Хората не знаят какво се случва, защото никой не им обяснява. Кой трябва да пак да им обясни? Те пак някой дори да им обяснява, пак не го гледат. Медиите. Така мисля. Това е най-достъпно. Ами в момента не мога да се сетя. Знаех какво означава, но сори. Аз съм за това ние да използваме всичко от Русия, както до сега сме го използвали. Така ставаме зависими. Не, ние не ставаме зависими. Сега сме зависими от едно посолство и една друга държава. От кое посолство? Щатското.